Уважаеми приятели, последните 35-6 години направих много грешки. Една от големите ни грешки, както отегих твърде рано, 13 години беше, аз на 58 години съм. Сега съм на 72. Може би трябваше още така година-две да поема отговорността за ръста на партията, но вече чувствах изборен от него. Това е първата грешка. Другата голяма грешка вече в национален аспект, това е моя лична грешка. Другата грешка е, че нямахме контрол над кметовете, които избрахме за кметове на общини. Във времето това се превърна в кметска партия, колеги. И така стана, че хората, които са яли през цялото време ясната на ДПС тогава, ставайки кметове, превърнаха партийните функционери в свои служители. Оттам тръгнаха нещата. И те вече не се чувстват обвързани с нас. Не се чувстват отговорни с нас. Как не глъкнаха там? Мисля, че голямата ни задача е да им дадем един голям рок. По да ги поведем всички. Това е голямата ни задача. Тази грешка трябва да се поправи. Естествено, едновременно с това, който има добро поведение, аз винаги съм повтарял, да прави така, че да им може да се върне. Такъв момент ще дойде и те имаше не го създават, такъв момент ще дойде. Дали ще бъде след 5 месеца, след една година, след 2 години, такъв момент ще дойде. Ние сме много важна общност в страната и в целия Балкански полуостров. Ние не трябва да търсим допълнителни фактори за жертви, да се раздели, да се противопоставяме. Но така направиха много фактори да бъдем разделени. Така направиха. И успях. То помощта на държавата. Ние искаме да бъдем конкретни. Когато правим различни една молба, когато правим различни събрания, срещи на живо с хората, много ви моля да не казваме, че ние представляваме Ахмед Доган. Ахмед Доган е само една бръмка в цялата тази общност. Ние представляваме нашия културен код. Културен код е нашата общност, нашата етнорелигиозна същност. Език, религия, история, етнос, основни ценности. Това е културен код. Ние искаме да запазим, да дадем живот на културния си код. Това е нашата общност. Аз съм само така, да се каже, координатор в тази борба, да запазим нашия културен код, да го развиваме. Ама те виждам. Особено когато се заедно пред медията, всички вече станахме специалисти, които са чули добре, тя се прави така. Това случай е само един символ. Гледам, че има тук млади хора, които сигурно за първи път ме виждат на живо. Не съм съвсем лош още, но... Колеги, тези избори са най-голямото предизвикателство пред нас. Пред нашата общност. Най-голямото. От 30 вече. Защото става въпрос не дали АПС ще съществува или не, а дали общността ще има силност, спокойствие, граждан вътре ще седят. Трябва да не пробавим тези млади хора, които искаме да ги култивираме, така че да бъдат верни на техния културен код, верни на себе си, на своята общност. Всичко правим в името на младите хора. Затова още от сега много се радвам, че те са намерили така достойно място в офисите и дори да влияят в парламента, имам предвид цялата листа, трябва да им намерим подходящи места да се развиват и то с тази воля, която сега в момента се борят ние да бъдем и да се развиват. Тази борба е много важна, защото има в името на общността. И от това идентичността и общността са основните лозунгови символи, параметри на нашата борба. Пожелаваме успех и не само успех, пълна мобилизация. Ние трябва да покажем сега мобилизация в национален мащаб, да бъдем голямата изненада на тези.
Тя много се говори за вълна във връзка с партията на радио. Няма вълна. Миналите избори бяха 2 милиона, обобщавам. 2 милиона 400 хиляди гласа. Последните избори. Сега, ако има плюс 200-250 хиляди, ако има евентуално активирани, то значи 1% ще бъде между 24 хиляди и 25-6. Дори не допускам да бъдат 2 милиона седмици. Ще има явно вътрешно преразпределение на избирателите между досегашните партии и ядо. За така нареченото ново начало много се зле. Търпелите им гащите. Паника са. Когато се интересувам, правите кампания и никъде не получавам точна информация. Предикват хората. Заплащат ти и ние обещават нещо, няма да бъде. Това е как. Паниката се. Това, което направиха с всички ни, сега ясно виждат възможност да им се върне правят. Включително и за вашия известен тук господин Хари. Колкюрна? Ода фаза колко? Още така. Просто няма. Просто вървим по своя път и оставяме да ги да говори какво си. Естествено, трябва да имаме добър образ, добър имидж, защото това, което казваме за културен код, е именно това, което ни съединява. Това, което ни кара да се усещаме взаимно, да се радваме взаимно, на съвместните ни успехи и на успеха на всеки един по-отделно. Сега как няма да е радва, примерно един хасад? Само като го погледнеш, готвяме. Пък може да говори. Това е култура. Това е емоционална реакция, имаш чувствена реакция и взаимно привличане. Тази емпатия, това взаимно представяне на живота на другия в нашето образование. Така, аз се обещавам много да говоря след избори. Много искам да се говоря по темата, защо се получиха така нещата. Много. И то всяка област, всяка община, всяко населено място трябва да има становище по това. Защото този преврат, който се направи от хора, които не са членове на ДПС, не бяха членове. Момчето не беше член на ДПС, той беше граждан на гражданските хора. Значи не беше никой не бил член на ДПС. Иска Михайлов не, този Станислав Адрасов. Тим си не ДПС на Хавериот. Всички бяха гражданска хора. Обаче там изпуснахме много често. Видно отзеха местата така, възнови места, започнаха така комуникация с кметовете и така се получи този вътрешно партиен преврат. Но това е много голяма тема. Много голяма. Така че пълна мобилизация като отговор на тези опити пак да ни превърнат в обект на възродителен процес. Самата мисъл, че допускаме, че става нещо подобно възродителен процес, това е достатъчно. Това пак е културен ход. Част от нашата история. Пълна мобилизация и уверена победа. Уверена. Те бери. Номер 11 може да бъде символ на проценти, които тя има. Да, възможно е да ето особена кампания, ние получихме 7% и половина. Да, 7% и половина. И сега всички случаи трябва да бъде много. Пожелаваме много здраве, казвам го с оближ го казвам, с много дълбоко чувство. Пак от гледна точка на културния код. И успехи, общи успехи. Убеден съм, че след още от 20 април ще имаме друго събитие. Искам всеки да даде това, което може да сте. За общността, за идентичността, за културния код. Ако това стане, ще успеем. Благодаря ви. Имам напомня, че трябва да правя много снимки.
А като гледам не сме 50-60, той ми каза 40-50%, но това е повече. Благодаря ви и обичам да знаете.